2 януари. Здравейте, с госпожица Филипова пак сме тук. Здравейте! Какво става? Ние пак тренираме. Пълно е с хора между паметника и Стария град. Даже отзад се чува тропане. Някой ще ни затмине. Здравейте! Отпред има адски много хора. Но госпожицата заедно с мен няма пропуск. Да. Втори ден от новата година. Втора тренировка. Харесва ли ти, тате? Да. Как се чувстваш? Супер! Не съм изморена. Още не си изморена, но още сме на 2 км. Не сме на връщане. Ако бяхме снимали на връщане, вече можеш и да бъдеш изморена. Да. Да. Какво ще правим после, тате? Къде трябва да ходим? До магазина, да купим плодове и зеленчуци, салатка и хубаво месце. Точно така, тате. Я кажи на хората. Вчера справи ли се ти с авокадото? Малко. Не. Хич не хареса авокадовата паста. Макар че сложих повече яйце, отколкото авокадо, за да не бие толкова много и малко домачи там глупости. Но все пак това е госпожица Филипова. Цялата е пълна с претенции като баща си. Сега се разбяга. И така, ще видим днеска това авокадо как ще пробва да го яде. Защото трябва да има авокадо в салатата. Тати, ще го ядеш ли? Аз винаги го махам от салатата. Ами, точно това е, че ям. не трябва да го махаш. Трябва да го ядеш. Ще го ям с краставички. С краставички, да. Времето е прекрасно. Препоръчвам на всички, които са свободни, да отидат да си направят една разходка из гората. Малко кислород, малко да им се напълни лъкъва с свежест, ако го имат, ако не са като мен, да го нямат. Така че от една тренировка винаги има полза. Времето наистина е прекрасно, поне за Шумен говоря. В другите населени места не знам как е. Шумен е прекрасно и си заслужава всяка една отделена секунда, не минута, секунда. Днес мислим да направим малко по-голяма тренировка, или поне се надяваме. Такива са ни амбициите, но да видим какво ще се получи. Здравейте! Здравейте! Такива са ни амбициите да направим малко по-голяма тренировка. Може би поне 5 км и половина, 6 да навъртиме. Вече побягахме малко. Още малко ще побягаме. Все още не сме взели въженца да скачаме. Тя има голям мерак да се научи да скача на въже. Защото не мога да скачам. Ще те научим, тата, и спокойно. Ще те научим да скачаш на въже. Въпросът е, че има желание и когато й казах, остани си вкъщи да си почуваш, тя каза не, тата, идвам. Веднага стана, облечи се. След вчерашното обещание да не се кара много с брат си и да не гледа толкова телефон, малко не го изпълнихме. В процес сме, разбира се, няма как с штракане на пръстите всичко да стане. Малко повече погледа. Нещо се сдърпаха пак за някаква глупост с брат си. Какво беше, не знам. Не сме. Както и да е. Но въпросът е, че ще се получат нещата, защото едната. На кой ли прилича? Нямам си на идея. На теб. Ясно. Всеки го знае. Какво? Че приличал на тебе. Така е, тате. Така е. Какво исках да ви кажа? Ще се опитвам да казвам и някоя мъдрост във всичките тези видеа, които следват. Може би все пак, извинявам се, много коли минават. Вики, мини зад мен, ако обичаш. Много коли, напред, назад, нагоре, надолу. Неочаквано много хора има. Вики, стой зад мене. Неочаквано много хора има, но все пак времето е перфектно. Здравейте! Времето е перфектно и може би за това. Ела тук, тате. Добре започва новата година. Разбира се, утре вече на работа. Трябва и се работи. Съответно, не знам кога ще бъде следващата тренировка, понеже в събота пак е на работа. Най-вероятно или в събота, или в неделя. Може би в събота ще си направя една среща с фитнес инструктора, за който ви споменах вчера. Мой голям приятел, на който има пълно доверие, който вярвам, че ще ми помогне не просто да влезна във форма, да изградя тяло и така нататък, ще ми помогне за всичките болешки, които имам с тази дискова херния.
Знам, че разбира от анатомия, от физиология. Сигурен съм, че с него ще правим най-правилните упражнения за това, което искам да постигна. Няма да се пренатоварвам, разбира се, но все пак ще видим какво ще се получи. Може би в събота, както казах, е срещата ни. И надявам се още от неделя или от най-близко време в следващите няколко дни, дори и седмици да започна с това ново предизвикателство за мен, защото до сега никога не съм влизал в фитнес зала. Голяма част от живота ми е бил спорт, но никога не е минал през фитнес залата. И секунда, извинявам се, пак коли. И надявам се по този начин Момчил Кънев да ме въведе в тези нови начинания. Също така ще говоря с него дали госпожица Филипова може да идва с мен. Стига маха, бе, тати. Дали може да идва с мен в фитнеса, дали би обърнал внимание, понеже е прекалено малка. Дали би обърнал внимание, но това ще го говоря с него. Радвайте се на живота, не изпускайте нито една минута и една и такава разходка с един от най-близките хора, хората, на които държите, хората, които обичате, е по-ценно от всяка една минута прекарана пред телефона, компютъра, телевизора и така нататък. Също така Виктория ми е обещала, че ще чете. Искам втори път да го обещаеш, тате. Обещавам. И имай предвид, че и класната ти може да гледа клипчето. Обещай и пред нея, че ще четеш повече. Обещавам. Какво ще четеш сега, като се преберем? Коя книжка? Книгата ми, която не можах да прочета през лятната ваканция. Не можа, защото ни пожела. Защото не исках. Да. Сега ще си наваксаш ли? Да. Обещай. Обещавам. По принцип си спазва обещанията, ама да видим. Все пак трябва да започнем от някъде. Първото видео вече е качено в YouTube. Съответно, разбира се, че качеството е леш. Ние вървиме, говориме. Нищо не разбирам от видеа. Не е обработвано, не е пипано, нищо не е правено. Приеха ми го YouTube, което е добре. Може да го видите там. Какво беше, тате? Могат да се абонират за канала ни, да ни харесват видеята. Нищо, че има само 4 гледания. Видеото от вчера насам. Ние сме там. Както в TikTok, понеже госпожицата гледа много TikTok и YouTube и там. Аз нямам TikTok. Секунда, нали гледаш през моят профил? Да, ама нямам TikTok в телефона. Твърде малко си. Ти и за телефон не си, но това е друга тема. Но имам кратки клипчета. Да, шортс там в YouTube тя ги гледа и е фенка на тези неща. Реално тя ме помоли да ги качваме тези, да правим видеа и да ги качваме, понеже гледа някакви какво се нарича? Блогъри, влогъри, ютубъри, не знам си какви там ги гледа. Има помоли и ние да качваме. Между другото, да, Викторийка бяга. Тук вчера засякахме точно и тук едни катерички, си играеха, чупиха клони, колко ти странно да звучи. Вчера стигнахме точно до тук и обърнахме. Днес продължаваме напред. Боже, чуя се какви глупости да ви говоря. Нямам на идея защо ви говоря тези глупости. Може би защото госпожицата го поиска и искаше да си направим канала, но така, съвсем скоро почваме и упражнения. За сега просто раздвижваме, защото все пак отдавна не сме тренирали и двамата. Аз след лятната сесия ми е малко бях в застой, ама който близо до мен знаеш, че имах проблеми с гърба. Отново и отново. И сега започваме. Вече малко побягвам. Въженце, упражнения ще правим вкъщи. Хранителен режим. Няма... Под секрет ви казвам, че пих много безалкохолно. Много. Фанта, зелената. Направо мачка. Уникална е. Препоръчвам на всеки. И така, за днес е това. Дълъг клип стана 10 минути, така че даже не очаквах. Не знам какво толкова си ви казах. После като го гледам, сигурно много ще се смея и ще си казвам, че съм супер простак, но няма значение. Идеята е важна.
Вики, ти какво искаш да кажеш? Само трябва да си подредя стаята. О, да, забравихме, че трябва да си подреди стаята, защото иска да прави някакви клипчета в къщи. Ще видим и там докъде ще стигнем. Но това с подреждането на стаята не е толкова проблем, колкото по-скоро. Здравейте! Колкото по-скоро е проблем, че много бързо разхвърляме. Да. Цял ден е разхвърляно. Мама подрежда и аз разхвърлям всичко. Да, което е много лошо. В интерес на истина, Виктория. И малко мълчу да се, защото ти по принцип не си чак такава. Както и да е. Аз само на бюрото си играя, рисувам, правя модели малко и това. И слушаш YouTube. Аз слушам и рисувам. Да, няма да казваш какво да слушаш, няма да рекламираш други канали. Да. За мен е простаци. Но няма значение. Тя се радва, докато си рисува, си ги слуша някакви. Всъщност оттам се заради идеята, че иска и ние да сме в YouTube. Аз като баща на дъщеря си, нали? Не мога нищо да й отказвам. И понеже тя знае, че ще се съглася, и каза: тате, искам да сме в TikTok, искам да сме в YouTube. Би ли дошло зад мене, моля? Искам да си качваме видеа. И така започна всъщност. Буквално ми каза вчера, преди да тръгнем на разходката. И аз понеже нямам си на идея какво е YouTube, блогър, влогър и всякакви такива глупости. Казах: добре, тате. Вчера половин час се мъчих да кача видеото. То ми иска някакви неща. Ери си какво. Мисля, че и там ще трябва да отделя малко време да почита. Защото видеото ни има цели 4 гледания. Мисля, че е твърде малко дори за моите никакви изисквания. Ох, тате, били хванала само за малко. Да. Благодаря ти. Ох, нещо ми убива. Дори за моите минимални изисквания е твърде малко. И ще трябва да прочита и да видя какво трябва да се прави. Доколкото съм чел и съм слушал някъде, много е важно заглавието, съдържанието, което правиш. Ние съдържание нямаме, хора. Заглавието идва на секунда. Съдържанието ще бъде просто как с госпожица Филипов се разхождаме, тренираме, най-вероятно пазариме, готвиме. Ако се държим прилично, може и да снимаме как ядем. И рецепти за готвене здравословно. Да, рецепти имаме. Аз вече съм подготвен с тези неща от предното ми спортуване лятото, което така доста 40-50 дена продължи доста с голям интензитет. Мисля, че там съм подготвен, няма да има драма, както с всичко, но ще видим всъщност фитнес инструктора, като изготви плана за тренировки. Предполагам, че ще ми изготви хранителен режим. Ако не, аз вече си имам, знам как стават нещата. Просто още не съм говорил с него. Въпрос на няколко дни да се видим и да го обсъдим. Ами, тате, мисля, че стана твърде дълго. Даже не знам какви глупости съм говорил. Много ще се смея, като го гледам. Ето, нали това е смисъл? Ами, нямам си на идея какъв е смисъл, тате. Ти трябва да ми кажеш, ти ги гледаш тези неща, не аз. Ами, смисъл е да покажем нещо полезно и да се смеят все пак. Ами, дали ще се смеят хората, тате, на тези неща, където ги говорим? Ами, това не е смешно, но ще научат нещо ново за хранителния режим. Който още? Може малко по-нелегаво да приказваш, тате? Да. Аз така говоря, защото винаги играем с малкото ми братче на такива игри. О, разкажи. Къде трябва да говоря бебешко. Ти заради Дани реално говориш така, Да, бебешко. защото, нали, понякога той е на 3 годинки. Я си хвани телефона и ти си. Той е на 3 годинки